бе, братле! Сега издадах ми 5 пуда. Колко ви е тарифата? 13! Абе! Добре, аз теб те харесах. Елатка, мами. Колко бе? 30 лева. Ама си пасен човек, бе! Елатка, ма. Абе! Точно като така ходи, съм видял за братле! Есе! Абе, съм виждал толкова хуй! Може да се толкова хуй! Абе, айде да се изправя! Какви са ти това? Елатка, ма, курво! Чела! Oh my God, stop to stop! Oh shit! Той не иска да райбе. Не му казал и 15 лева пуля свеко. Много хора си казал. Триката петля. Иването да те плясека 15 лева. Толкова беше, братле. Ти си най-беш, няма най-беш ли си на след рай? Нямам пари! Не си я ни дали, като си ме разлева. Колешката! Моля! Ти там пари! Ти без пари! Колко искаш да е? Тя там вижте камери! Ония! Мирофонника! Ще го правя! И ония! Бахата камера и бай! Не плаща! И ни дади парите! Ще го е ба! Пръга на покута! Ще въртате с раме чалкава. Чакай! Чалкава явром! Чалкава явром! Чалкава! Абе, един на изба! На толкова злорадъй! Не от хуй умра! После да плача! О май гад! Тики бе добра, камер ти. Питането на тити 15 лева, братле, ти знаеш ли? Братле! Абе, манак ти какво правиш, бе? Да заебани 10 лева. Пашо, какво искаш за тези? Аре! Да се бе, манак. Аре, манак! Педарас иска да ни взе. На толкова спротема. Не толкова го звага. Като спита как е педарас, тягай ба, манак. На колко? Аз ли? 37, ти колко си, бе? Ама ти си серен, ба, манак. Абе, манак. На тебе ще пускам с курва, бе! С много хубаве! Точно като твоята боя! Ето, за 30 лева! Мале! Колко меки! Меки! Ти ще ме извади този човек, бе! Този случай какъв е! Мале! Мале! Скъса ми!